На 1 август сме при Бай Георги. Ще погледнем някой от зазрелите гроздета. Ето. Най-едрия от Иван Вълковски сорта. Той е зелено. Кисело е, да. Има ли какви са хубави тупаци? Фаер. Той е 15 август. Ела да видиш тук. Подарък на Светая. Аромат. Подарък на Светая? Ама е суша, я после, че тук е суша. Няма дъжд 20 дена. Подарък на Светая. Да, аромат. Шапката. Ето как да го заснемеш. Ето така. Хоп. Ма това е готово, Бай Георги. Да, готово е. Вече ще почнем подаръците да изпращаме. Подарък на Без Светая. приятели не може. Да. Ето тук Каталония. Толкова силен аромат. Мале. Работа има колкото си искаш. Много работа. Ето. Това е подреденото, няма смисъл. Това го фана, това е много потижен сорт. Тази година има много порази, да. Много бе, мам. Щом и Молдовата на много хора се развали, Там ли да снимаш или от тук, Каталония? му казвам, Ето. решиш. Ето ги. Я да погледнем Каталонията. Леле, какви разкошни гроздаци. Какви разкошни Виждаш гроздаци. светлината как ти пада. Гледаш листата, всичко е... Чисти листа, хубави листа. Ето, Каталонията. ето как И подарък на Светаята също. това са едни от най-ранните сортове. Значи за преображение почва да се яде грозда след 6... Кога е преображение? Не пипай, на 6 август. Да. Така е. Това е винаги сорт и той почва вече юбилей 70 и той почва да жълтее. Ево, гледай какво е. Аромат. Юбилей 70. Страхотен сорт. Родовит. Да. Той се чувства. Аромата се чувства. Готов. Да. Браво. Продължаваме натам. А това кое е? Това е дънка. Има ли какъв красив розов цвят? Това е безсеменно R4. Това ли беше уния дългите пръчки? Това е злато. R4? Това е злато. Гледай. И златото има огромни зърна. Браво. Гледай. Това си заслужава. На мен има един кален, хванал се от това злато и сигналка с 4-5 такива едри зърна. Такова е. Има. Не може. Без загуби не може. Има. Да. Това ти кажа. Където и да минем, всичко се е отрупало с плод и всичко започва да се украсява. Значи идва лятото. Тук имаше много красив R1. Това е готово. Това е безсеменно R1. Руско едно. Гледай какво е. R1. Това е полуготово. Да. Браво. Това е R7. Това е... Ето го седмицата и той е готов. R7. А това е R5. R5. Да. Виж какъв хубав тупак. Браво. Това го забравих. Много гърсти. Това е наслада. Това не е наслада, нещо беше страхотен е. Това отдавна оздравял. Това е готово. Забравя го името вече. Не мога да ги помня етикетите са. Има лек аромат. Браво. Прекрасно лозе. Значи тук има сигналка некога. Тези, които ги пресъждахме ли? Това ни е най-фалшивата лоза. Старата. Да. Само една присъдка тук и една в края.